Статус апдейт. Оки-доки локи. Хей, бях на път да те бия. Съмнявам се. Твайлайт, как върви това контразаклинание? Добре, страхотно. Благодаря, че ми позволи да ти ползвам тетрадката в уташе. Наистина ми хареса песента, която си написала за Рембус. Благодаря. Надявам се един ден да можем да я свирим. Хей! Твайлайт, мисля, че говорих от всички, когато казах, че не знаехме какво ще правим, ако не беше дошла да ни помогнеш. Писата е тук! Искаш ли малко пица? Не, това няма да проработи. Хей, Твайлайт! Май си закъсняла. Просто доглеждах контразаклинанието. Имаме само един опит. Трябва да е перфектно. Късметлики сме, че си тук. Това всички ми повтарят. Кой би имал нужда от толкова крем? Сигурно е хубаво всички да те търсят за отговори на проблемите си, вместо да чакат ти да ги създаваш. Само защото всички очакват нещо от теб, не гарантира, че то ще стане. Но не спира очакванията. Те правят нещата по-трудни, защото последното нещо, което искаше да разочароваш всички. Бодър е гладен. Не мога да приема факта, че е роднина с Пинки Пай. С теб сме две. По-добре да си лягам. Късмет с контразаклинанието. Не, че ти трябва. Трябва да е нищо с това, което очакват от една принцеса в Екуестрия. Сънсет Шимър? Няма значение. Не е важно. Не. Трябва да се справя с това. Трябва.